Нека Аллах Теала приеме четенето на Коран и Керим от всички, които до сега четоха толкова красиво и приятно с хубавите си гласове. Свещения Коран и чрез словата на Аллах Теала смекчи сърцата ни и увеличи нашия иман, заздрави нашия иман в сърцата ни, имана в Аллах, имана в сетния ден, когато един ден всички хора ще застанат пред Него и Аллах Теала ще търси равносметка за всички дела през нашия живот. Елхамдулилlah, слава на Аллах, че ние сме от тези, които днес и сега сме се събрали, за да покажем нашата благодарност, нашата признателност чрез ибадет пред Всевишният Аллах. Осъзнали сме, че ние сме кулове на Аллах Теала, осъзнали сме, че един ден ние ще застанем пред Аллах Теала и по този начин ние ще отговаряме за нашите дела. Това означава, че ние сме едни повярвали хора с чувство от отговорност, хора, които пресмятат всяка своя стъпка, пресмятат всяка своя дума, пресмятат всяко свое дело през своя житейски път. Защо? Защото един ден Аллах Теала ще търси равносметка за всяко едно нещо, което сме направили, за всяко едно нещо, което сме изказали, за всеки един поглед, който сме отправили към нещо. За всяко едно нещо, което сме чули, за това, което сме препечелили, за това, което сме изхарчили, за това, което сме яли, това, което сме изразходвали. Този ден, Кияметския ден, е един от най-страшните дни. Ден, в който хората ще бъдат събрани на мястото Махшер, както каза Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, голи, боси и необрязани. Така че родителите ще бягат от своите деца и ще казват ще мислят единствено за своя собствен нефис, единствено за себе си. Така че в този кияметски ден майката ще изостави рожбата си и ще мисли единствено за себе си. В този кияметски ден, който Аллах Теала преди хората да бъдат съживени, посочва неговото могъщество. И преди малко в сура Анна денят на разделението е уречен. Денят, когато се потреби с рога и ще дойде на тълпи, и ще се разтвори небето и ще стане на двери, и планините ще бъдат раздвижени и ще станат на мираж. Джаханнемът е в очакване. За престъпващите място за завръщане, където ще останат столетия. Също така в сура Иншикак Аллах Теала, когато небето се разцепи и се вслуша в своя Господ и се подчини, и когато земята бъде разклана и изхвърли това, което е в нея и се опразни, и се вслуша в своя Господ и се подчини, о човече, ти се напрягаш с усилие към своя Господар и ще го срещнеш. Ще го срещнеш, казва Аллах Теала. Един ден ние ще застанем пред Аллах Теала и това е без съмнение. Така, има хора, които тези неща кияметския ден го забравят. А ние всеки ден виждаме смъртта. Срещаме се с нея, сред нашите роднини. Срещаме се с смъртта, сред нашите приятели, нашите съседи. Един ден и ние ще умрем и по този начин човек, когато застане пред Аллах Теала, ще трепери от страх. Затова и Аллах Теала още в сура Хашр казва: о вярващи, бойте се от Аллах и вижте какво сте подготвили за утрешния ден. Тук Аллах Теала, като казва утрешния ден, има предвид кияметския ден. И не бъдете като онези, които забравиха Аллах Теала. И не бъдете като онези, които забравиха кияметския ден. И не бъдете като онези, които забравиха ибадета. И не бъдете като онези, които забравиха, че са мюсюлмани, кулове на Аллах Теала. В аята, който ви прочетох в началото, Аллах Теала казва следното: о хора, бойте се от деня, в който ни една душа не ще замени друга в нищо и не ще се приеме от нея откуп и не ще й бъде от полза ничие застъпничество и не ще им се помогне. И бойте се от денят на равносметката. Денят, когато, както каза Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, разказан от Абдуллах ибн Месуд в хадис, на кияметския ден не ще помръднат нозете на никой човек, докато не бъде разпитан за следните 5 неща. Как е изразходил живота си? Къде е изразходил младостта си?
откъде е препечелил богатството си и къде е похарчил богатството си, как е изпълнявал познанията си. Тези 5 неща, едва когато човекът бъде разпитан за тези 5 неща, едва когато човек даде отговор на тези 5 неща, как е изразходил живота си, младостта си, препечелил богатството и къде го изхарчил и какво е направил с познанията си. Човекът ще бъде отведен или в дженнета, или в джехеннем. Но тогава, когато даде правилен отговор или лесен отговор на тези отговори, на тези въпроси, едва тогава човек ще бъде спасен. И бойте се от деня. Защо Аллах Теала каза, бойте се от деня? Ние сме вярващи хора. Ние сме мюсюлмани. Идваме 5 пъти на ден да се кланяме. Държиме уроч през Рамазан. И нашите други братя и сестри в религията, роднините ни, кумши, съседите ни, също изпълняват религията. Правят ибадет. Но има хора, които, независимо дали правят ибадет или не правят ибадет, те просто не се страхуват от Кияметския ден. Те са забравили, че Кияметския ден един ден ще настъпи и този Кияметски ден е близо. Той е близо, защото Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям в хадис казва, Кияметският ден се приближава. Той е толкова близко, че просто вие всеки един момент трябва да го очаквате. Кияметският ден е започнал да се доближава от момента тогава, когато Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям е получил пророчеството. А от тогава до сега са минали над 1400 години. Какво остава за нас, хората, които вече живеят след пророка Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям 14 века по-късно? И той ще дойде, той е неизбежното събитие. Няма достатъчни доказателства за разумните, които да проумеят, че Кияметския ден ще настъпи. Няма човекът, който Аллах Теала го е дарил с живота, с разума, с всичко това, което е сътворил около него, не може да разбере, че Кияметския ден е денят на разплатата за всички блага, които Аллах Теала е дарил човека. Дал му е живот, дал му е препитание, дал му е младост, сила, дал му е познание, дал му е богатство, дарил го е с деца. Няма очаква човека, че един ден няма да се разплаща за тези неща. Нима дженнетът е безплатен. Нима в дженнета се влиза без билет. Нима човекът, който получил всички тези неща, ги получава безплатно. Един ден, този ден, Кияметския, когато хората бъдат разделени на групи, казва Аллах Теала, едните ще застанат отдясно, а другите ще застанат отляво, ще бъдат отведени. Едната група ще се спаси, а другата ще се погуби. Защото едната група, която ще се спаси, е тази, която е изразходила живота си, така като Аллах Теала изиска от човек. Тази група е изразходила младостта си, така като Аллах Теала изиска от него. Препечелил и похарчил богатството си, така като Аллах Теала изиска от него да препечели. И така е изпълнявал познанията си, използвал е познанията си, така като Аллах Теала изиска от него. Тоест, към праведни дела. Чрез праведните дела. Въртиме и накрая разбираме, че делата са важни. Делата са важни на човека, защото чрез делата си човекът ще получи спасение. Така както Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям в хадис, човек, когато умре, 3 неща го съпътстват до гроба. Това са неговите роднини, това са неговото богатство, това са неговите дела. Но 2 от тях остават на дунята, извън гроба, и едно от тях влиза в него с гроба. Роднините и богатството остават в дунята, а неговите дела продължават с него в ахират. Чрез тези дела, които са записани на книгите от Кирамен Катибин, тефтерите на счетоводството, казано в кавички, тези книги, когато ще бъдат поставени на мизан, на теглилката и ще бъдат претеглени, чрез тези дела, човекът, когато минава през сират, през моста на Джехеннем, чрез тези дела, когато ние ще се срещнем с Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям край езерото Хаус, Кевсер, и на теглилката, ако добрите ни дела дойдат в тежко, тогава ние ще бъдем спасени. Тогава, когато добрите ни дела са повече и ще ни бъдат в полза, когато ние минаваме през сират, ще можем да преминем като коня, тичащия кон, и ще се спасим от ченгелите, които се опитват да хванат хората, минаващи по сират, по моста над Джехеннем. И чрез добрите си дела ние ще застанем при Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, при басейна езерото Кевсер, и Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям ще направи застъпничество, но чрез иман, чрез искрената вяра и чрез делата.
тогава Мухамед саллаллаху алейхи ва салям може да се застъпи за нас. Когато ние сме забравили Мухамед саллаллаху алейхи ва салям, когато ние сме забравили Аллах Теала, денят, в който ни една душа не ще замени друга в нищо и не ще се приеме от нея откуп и не ще бъде от полза ничие застъпничество и не ще им се помогне. Да се боиме. Да се боиме от този ден, ако ние не сме повярвали искрени, ако ние не сме се стремели да извършим праведните дела, такива каквито Аллах Теала изисква от нас, ако ние не сме изразходили живота си така както Аллах Теала изисква от нас, този живот е в рамките на 50, 60, 70, 80, 100, 110, 130 години е живял човекът в най-близкото време. Колко да живеем? Но важното е да живеем така, както Аллах Теала изисква от нас. Ако ние живеем така, както Аллах Теала изисква от нас, и Мухамед саллаллаху алейхи ва салям в един хадис казва, всеки ще се съживи в положението, в което е умрял. Ако ние умрем последния дъх, умрем с шахадет, с иман, тогава и ще застанем, ще излезем от гробовете и ще застанем пред Аллах Теала с имана, здрави иман, с праведните си дела. Хората, които са отдясно, а тези, които тефтерите им за делата ще им бъдат дадени отпред и отдясно. Тези, които ще могат да минат много бързо през моста над Джаханнам. Така ще се спасим. Но за да се спасиме, още от сега, ние трябва да се стремиме да извършваме тези праведни дела, да живеем така, като Аллах Теала изисква от нас. Ние трябва още от сега да се стремим, според вас, аз съм много по-млад, и да изразходиме нашата младост, така както Аллах Теала изисква от нас. Да препечелваме богатството си и да харчиме богатството си там, където Аллах Теала, откъдето Аллах Теала е позволил и там, където Аллах Теала е разрешил. И познанията, които получаваме, ето, виждате, сега правиме насихат, даваме някаква информация, някакви познания. Че тук има много книги, държиме Корана в ръцете ни с превод на български език. И всички тези познания, които и има толкова книги за религията, чрез тези книги ние получаваме познания за религията, как да извършим ибадета, как да правим добрите дела, как да спечелим задоволството на Аллах Теала, как да се спасим. Ако ние чрез тези познания не ги употребяваме така, както Аллах Теала изисква от нас, тогава ще сме отгубещи. Нека Аллах Теала ни стори от тези, които ще бъдат съживени с иман и ще бъдат от тези, които Аллах Теала на тези, които Аллах Теала ще мине равносметката им лесно. Нека Аллах Теала ни подкрепи чрез застъпничеството на Мухамед саллаллаху алейхи ва салям и чрез застъпничеството на добрите ни дела, чрез застъпничеството на имана ни. В деня, когато ще бъдем разпитвани, в деня, когато единствено делата ни ще бъдат в наша полза или в наша вреда. Нека Аллах Теала още на дунята ни напъства по пътя на Коран Керим и по пътя на Мухамед саллаллаху алейхи ва салям. Нека Аллах Теала напъства и нашите деца, и нашите семейства. Защото в джамията ние се събираме и сме една много малка част от хората, които са от това село. Нека Аллах Теала напъства и нашите родини, които живеят в съседните села. А когато отидем там, виждаме 2, 3 или 5 на вакит намаз. Останалите 50 семейства са забравили ибадета към Аллах Теала. Нека Аллах Теала напъства синовете ни, които не са заедно с нас на петъчен намаз, не са заедно с нас на сабах намаз. Нека Аллах Теала напъства дъщерите ни, които забравят да си сложат забратката, когато отидат в Велиград. Нека Аллах Теала напъства съпругите ни, които забравят, че удумването е по-лошо от това да ядеш от месото на мъртвец. Казваме, свинското месо е харам, но яденето но гайбета, удумването също е харам. Все едно сме, дали сме яли свинско месо или сме удумвали, едно и също. Нека Аллах Теала напъства всички мюсюлмани в страната ни, тези мюсюлмани в страната ни, които преди 15-16 години излизаха по площади заради имената си, заради вярата си, а сега забравиха, че Аллах Теала, така както дава тази свобода, един ден ще ни отнеме. Нека Аллах Теала бъде доволен от всички вас заради търпението, с което ме изслушахте, и да приеме ибадета ни. Нека Аллах Теала приеме нашите дуи, нека Аллах Теала приеме намаза ни и иншаллах да има хайр в това, което сме казали. Селаму алейкум.